Пазарджишко започна изплащането на пенсиите за първи път в евро. Още от ранните сутрешни часове пред пощенските клонове се образуваха дълги опашки от хора, дошли да получат своите пенсии в новата валута. Настроенията сред тях бяха противоречиви. С другите пари беше по-друго, ама сега малко по-трудно си ще видиме. Какво ви притеснява? Кой не притеснява? Друго е да вземеш 1000 лева на други пари, друго е да вземеш сега 500 евро. Така е, благодаря. Добре се чувствам, да. Имате ли притеснение как ще работите с евро? Не. Те първо ще се учим. Какво ви притеснява? Нищо не разбирам от евро. Не много добре. Защо? Защото не си имаме валута тук в България. Притеснявате ли се да се разплащате в евро? Да. Защото не сме свикнали с това евро. Много добре. Обаче не ги разбирам изобщо това евро. Не знам как ще се оправим с тях. Как ви се струва сумата? По-малко, повече? По-малко ли е, повече ли е, не можах да разбера нищо. Да. Имате ли притеснение как ще се разплащате в евро? Да, имаме притеснение. Да ти кажа, аз не ги разбирам тези пари. Младите ги разбират, ама ние по-старите... Не. Ме следно. Ще се справите ли? Абсолютно. На тия години благодаря. С цел да се избегне напрежение и да се гарантира сигурността, организацията на процеса беше подпомогната от полицейски служители. Те регулираха потока от хора и следяха за реда около пощенските станции, като до момента не са регистрирани и сериозни инциденти. От Български пощи уверяват, че служителите са предварително обучени и подготвени за работа с новата валута. По думите им, изплащането на пенсиите протича нормално, а преизчислението от левове в евро се извършва бързо и без затруднения.